Привет на всички! Реших да направя една серия от видеа, с която да ви покажа как аз качвам или свалям килограми, защо ви правя това нещо, какво време ми коства и какви усилия. Затова днес ще бъде темата как да свалим 5 кг за една седмица. Това са тези 5 кг след празниците, които масово хора са ги качили. Дали е възможно или не е възможно, ще разберем следващия вторник, когато направим на контролно мерене. Идеята ми е с вас заедно да направим това. Всеки със своите знания и със своят опит да напише като коментар или при мен налично, а аз ще се опитам да го изпълня. За сега си спазвам моят режим, спазвам моята диета, моите меню. Аз имам няколко менюта за различните дни и ще видим какво ще се случи. Ако изпълня тези 5 кг, ще ви споделя как съм го направил, така да можете и вие. Ако не мога, пак ще ви споделя, за да знаете какво да не правите. Това е като цяло идеята. Но да, според мен е напълно възможно човек да свали 5 кг телесно тегло за една седмица след празниците. Без значение Нова година, без значение рожден ден или Велик ден. Не е нещо невъзможно. Както ви казах в миналото видео, аз бех 105 кг и половина. Днес примерих съм 109 кг, 150. Ще се опитам някъде тук да кача снимката от кантара. Документирано. Това е нормално след 4 дни на маса според мен. Като аз много добре се постарах да кача тези килограми заради експеримента. Изядох една торта, изядох козунаци, ядох без ограничение, сладолед, всичко от моят след човек. Без да се ограничавам, без да мисля, без абсолютно нищо. И така, накратко и ясно. Започваме от утре. Ще се радвам да се споделите в коментарите какво да ям, какво да не ям, да видим какво ще, или коя диета направо се спазва. Също така много ще ни помогнете, ако изпратите това видео на някой познат, който се бори с килограмите също. Ще се радвам и ще ни помогне страшно много, ако се абонирате или поне дадете един лайк. Това е голяма помощ за мен и за YouTube. Благодаря ви много и ще се видим отново следващата седмица. Чао!